рамките на програмата на годишната среща на местните власти, организирана от Национално сдружение на общините в Република България, кметът на община Чавдар Григор Даулов участва в дискусия за ползите от европейското членство на страната ни. Той представи гледната точка на малките общини и обясни нуждата от интегрирани усилия, инвестирането в базова инфраструктура да се обвърже с реализиране на други интересни идеи, например малки проекти, които правят село Чавдар такова, каквото е и в момента. Кметът даде пример с реализираните проекти по програмата за развитие на селските райони в селото, които не само функционират повече от 10 години, но се надграждат, осигуряват работни места, носят устойчивост и печалба. Кметът на Чавдар обърна внимание на по-децентрализирано развитие на страната ни и вземането на решенията, които достигат най-близо до гражданите. Даулов акцентира върху нуждата от сътрудничество между бизнеса и общината за трайни взаимоотношения, за финансиране на работни места и проекти.